Най-вкусното шкембе, което някога съм опитвала. Мъжете може да си приготвят по кашонче бира, а домакините извадете ли си химикал, защото сега ще ви покажа рецептата. Като за начало ще ни трябва шкембе, разбира се. Моето е около килограм и 100 грама, като за тази рецепта ще сваря всичкото, но ще използвам само половината от него. Наливам си вода, подправям с сол, слагам капачка оцет и след като заври, отпенвам. Може да го сварите в обикновена тенджера, но ще ви отнеме около 2 часа. Понеже имам мултикукър, аз ще използвам него. Нагласям го на 45 минути, програма под налягане. След като програмата свърши, изчаквам около 5 минути и пускам налягането. Прехвърлям шкембето в подходящ съд и след като изстине го нарязвам. Първо на лентички и след това напречно, по начина по който показвам. След като съм готова, си загрявам тиган и в него разтопявам около 80 грама масло. Когато загрее, в него добавям 2-3 скилитки чесън, нарязани на много ситно. След около минута добавих и половината от шкембето, което сварих. Подправих го с сол, черен пипер, чайна лъжица червен пипер и разбърквах за около минута-две, докато всички подправки се смесят. Не го гответе дълго, за да не загори чесъна или червения пипер. Така овкусеното шкембе си прихвърлих в тавичка. И за съжаление камерата не е записала стъпката, в която след като го заравних, отгоре го поръсих с 2 шепи кашкавал. Сложих го да се пече във фурна загрята на 200 градуса, само докато кашкавала се зачерви отгоре. Отнема около 5 до 10 минути. Това е рецептата, да ви е сладко!